уважаеми експерти и професионалисти с доказан национален и международен опит, уважаеми представители на медиите, благодаря, че приехте поканата да обсъдим една актуална тема с висока обществена значимост – неравенствата и бедността в България. Неравенството е заложено дълбоко в основата на общественото развитие и е нормално следствие на различните качества, знания, умения, инициативност, производителност от отделния човек. Но когато това неравенство вземе прекомерни размери, когато социалните системи са неефективни, когато икономическите системи са нискоефективни, когато имаме изкривявания в пазара, когато обществото и държавата абдикират от своите социални ангажименти, все повече хора попадат в плен на бедността. Всички знаем поговорката, че бедността не е порок. Но също така всеизвестно е, че бедността е дълбок проблем за всяко едно общество. Бедността ражда корупция и престъпност. Бедността е липса. Бедността е липса на справедливост, бедността е липса на работа, на образование, на здравеопазване, на сигурност. Бедността е липса на шанс за реализация. Можем много също така да говорим на тази тема, но бедността преди всичко отнема от обществото перспективата за динамично развитие. Затова и тази тема е така актуална. Днес хиляди, стотици хиляди българи живеят в бедност и в социално изключване. Те са поставени в унизителни условия да не могат да посрещнат елементарни човешки нужди. Огромна част от тях са работили през целия си активен живот. Други работят в момента, но продължават да са бедни. Хиляди български деца са лишени от възможността за образование и адекватна грижа. И най-вече от възможността да развият своите заложби и талант, което е всъщност огромната трагедия на бедността. И отговорността е в възрастните. Неравенствата водят до изкривяване на всички системи в обществото. Както казах, има някакъв праг, до който те са допустими. Но неравенствата днес в България са далече от всякакви средни европейски показатели. И са толкова дълбоки, че в тях пропадат всякакви опити за обединение около национално значими цели за развитие. Защото с сега съществуващите в България финансови, икономически, социални, здравни и образователни модели, това все още се оказва непосилна задача. И наша е отговорността да пресечем схемите, при които тези неравенства и това разслоение се придобиват необратим характер. Затова се радвам, че днес сме тук заедно, за да потърсим отговор на редица въпроси. Къде се коренят причините за неравенствата и бедността в България? Кои са критичните прагове на неравенствата? По какви механизми се формират? Кои са социалните и икономическите модели, които могат да доведат до справедливо възнаграждение на труда? Как националният доход и неговият ръст да се разпределят справедливо и да допринасят за благоденствието на обществото ни? Как да търсим баланс между развитието на конкуренцията в една пазарна икономика и адекватна социална политика? Какви модели съществуват в другите държави и как успешно можем да ги
приложим у нас. Разбира се, и редица други въпроси. Но в момента, в който все повече се говори за стабилност, за ръст на брутния вътрешен продукт, за рекордни стойности на брутния вътрешен продукт, и колкото повече се говори на тези теми, толкова повече трябва да говорим и за бедността, и за това как се разпределя този брутен вътрешен продукт, по какви механизми се харчат публичните средства и как те допринасят за хармоничното развитие на обществото. Убеден съм, че пренебрегването на темата за бедността и неравенствата е безотговорност към бъдещето развитие на нашето общество. Затова още веднъж радвам се, че сте тук и се надявам, наред с поставените проблеми, с допълнително поставените въпроси, да се предложат и решения на този обществено значим проблем. Благодаря ви още веднъж за присъствието и желая ползотворна конференция.